Здравейте, приятели! Добре си в новото видео в канала ми. Просто Дени и между цикан Дени, ако не се представих от доста отдавна. От кога запуснах канала ми. Днес ще играм на стил Brain Roll. Това е най-популярната игра и това е моята база. Кам се не геймър долъча на тази данката, защото кам се там Дени. И сега нека да почваме и сега нека трябва да взимаме Brain Roll тук. Моят приятел, за съжаление, това е шефа на стила Brain Roll. Има купа, той има супер редки бата, с които са милиони пари. И сега е време да си купуваме Brain Roll, с които да играем. Сега трябва да си купим ангарамини. Сега трябва да си купим бомбиби пицанини. Значи в моята база си купуваме пицанини и трябва да се бием с бухалката, когато някой се опита да види и да си локваме базата. Добре. Значи тази игра не съм играл, но вече моят приятел в стил в 99 дни, той е вече 177 дни. Той е повече дни от мене. Мога да го продам за 13. Добре. Значи, дали ще мога да крада? Всички са се заключили базите. Дай да се опитам да крада от тук. Това е пицанини. На секунди отваря. Нека на мен там да ми взят пицаниното. 7, 6, 5, 4, 5, но да не ме локне. Да не ме локне обаче, да му взема това. Polimero trulicina. Може ще му го открадна. Локвам. Обаче нямам ни да вземе. Умирай, бе! Откраднахме му нещо за 20 000! Ей, бе, изрод! Ко мислиш да ме направиш, бе? Поне аз какво му откраднах. Виж го! Мога да му го продам и той няма изобщо да си го получи от мен. Ще получи 10 000, ако си го продам. Никога няма ми взима с нещата. Аз ще му открадна още едно. Salamino penguino. Ти с кой се занимаваш, бе? Бидей това, който ме удари! Ей, елата вие тука! Елата тук, бас! Да, си отдай малко! Аз ще му го взема за 200 000. Ела, бе! Ела ми, бе! Отивам да си продам моите. Отивам да си продам пицаниното. Локвам си базата. Купувам това. Boneca Ambalabu. Ще продам това. Ай! Омага. Ballerina cappuccino. Дали да открадна още едно? Дай да открадна още едно. Някой написал лоу. До 50 секунди няма чакам. Ма всички са секунди! Много секунди трябва да чакаш. Нов евент! Burr patapim. Тези, които не сте играли в тази игра, моят приятел е най-богат. Има около трилиони някакъв. Защо вървя сам? Дали ще открадна хипер много Brain Roll? Ако ги откраднем.
Ако открадем наистина много брейн рот. Но почти 20 000 брейн рот. Pipi potato. Бате! О, не! През клик макарон ще си плата. Робък. Ма толкова секунда му ги забира, искам да му ги взема. С колко секунди му отваря база? И даже вътре ли? Да съм убили? Не трябва ми и той най-скъп. Искам го. Не целта е да крадем. Не целта е да крадем. Pipi potato. Trulimero trulicina. Ама как ме удриш като съм толкова далече? Ейч! Искате ли да падам пари? Ай, ба, то ще го падна от сървъра. Ча ще му напиша. Ти и Avocadini guffo. Avocadini и ди от... Avocadini Ти си идиот! Това смъртта! Идиот! Съм мога да му ги открадна. Всички крадат! Всички му крадат от базата! Бати ми каза, че ще му ги открада. Мали всички му крадат! Аз не знам къде ми е базата. Да, бати, аз не знам. Отивам пак, защото базата му е отворена. Бате, всички му крадат! Не! Бате, никой не мога открадна! Съм убивам се. Не искам да играя. Бате, стига бе, брат! Бате, всички му крадат, аз нищо не мога да открадна. Cappuccino assassino. Ето и е моята база. Те ми откраднаха. Trippi troppi. Те всичко ми откраднаха! Те на мене всичко ми откраднаха! Trippi troppi. Те на мене ми откраднаха всичко тия! Те всичко ми откраднаха! Аз мога да си взема трипи тропи. То аз това ще да открадна, аз я взех. Стига бе, брат! Ма как си правите на втория етаж мога да вървя 100%. Там има пицанини. Като му затвори долното, ба той само на горното май стои. На всички му крадат. Това е неговата база. Аз дали от тук му го крадат. Брат, писна ми от тази игра, че